Можеш да лъжеш много хора за известно време. Можеш да лъжеш малко хора дълго време. Но не можеш да лъжеш всички през цялото време. Стига сме живяли в лъжа. 4 години ни казват: а вие сте богати, увеличават се депозити, строим повече магистрали. Пълна лъжа. Водим отговорна политика. Страната процъфтява. Ние сме истински европейци. Лъжастата лъжа. Гледат ни в очите. Не се изчервяват и лъжат. Не може да се живее в тази лъжа. Ние имаме наистина кауза на тези избори. И това е нашата сила. Искам да почувствам тази кауза в сърцето на всички, които участват в кампанията. Да излиза от тях. Хората ще го усетят. Искам да почувствам тази кауза във всеки един от нас, които сме тук, и още десетки хиляди социалисти и симпатизанти на БСП, на Коалиция за България в София. Тази кауза е наистина не властта. Не ни трябва властта. Тя е само инструмент за правене на нещо полезно. Искаме наистина да върнем България на хората. Не са празни думи. Искам да го почувствате, а чрез вас да го почувстват всички, с които ще разговарям. Именно за това аз предложих Пламен Орешарски за министър-председател. Защото днес България се нуждае от почтеност. Нормална човешка почтеност. Отстъпване здраво на земята. Казване на истина. България се нуждае най-сетне да тръгне икономиката, да се създават нови работни места, да има социална справедливост и ангажираност на държавата. Няма да е лесно. Никак. Нито по време на кампанията, нито след нея, когато ще трябва да носим кръста в отговорността на едно управление при разорена държава, опоскана хазна, унизени хора, огромен гняв натрупан в резултат на последното управление. Наистина е кауза. Наистина е мисия пред БСП. Но искам на финала да ви кажа: няма който, освен нас, да свърши тази мисия. 70% от българите са против ГЕРБ. Писано! По своята душа, не до душа, над главата, не може да се диша свободно. Не може да се работи почтено. Не може да имаш самочувствието на граждани на европейска страна. Тези 70% са разпиляни между различни сили. Ние, десни, госпожа Кунева, други партии, кой ли? Искам да кажа на всички тези хора, които по една или друга причина, започвайки от историческа, семейна историческа традиция, или поради разочарование от нас, или поради нещо друго, не са харесвали, не харесват БСП. Днес само ние можем да свалим ГЕРБ по власт. Само ние можем да дадем ново начало. Ние, но не сами. Ние с всички почтени български граждани направихме голямо обновление на листа. И чрез новите наши храни, и чрез гражданската квота, и съчетаваме приемственост с промяна. Правим го именно заради тази кауза. Да върнем България на хората. Не ни е страна. Но това ми е страна
гледам колко много страхи в очите на хората. Страх, че ще им отнемат работата или бизнеса, защото не са от ГЕРБ. Страх, че ще ги унизят някой богаташ или някой приближен до властта. Страх, че ще бъдат наказани, че ще гласуват неправилно. Искам ние, нашата партия, която не се страхува по време на Втората световна война да излезе по планините без оръжие, да се бори за кауза. Тези избори, които са кауза, да покаже, че нямаме страх. И тези разборници ще ги свали и измътен веднъж и завинаги. Пожелая България!